България не се меси в процеса срещу двете българки арестувани и впоследствие освободени в Турция. Това обяви премиерът Бойко Борисов, но допълни, че случаят се следи усилено от българските власти, а междувременно двете жени вече са у дома си в Измир. След седмица зад решетките Мира и майка Веселина са на свобода. Заподозрението за дъщеря ми е, че пропагандирал така за терористична организация или срещу турската държава. В социалната медия дъщеря ми просто е журналистка. Мира ще трябва два пъти в седмицата да се подписва в полицията и няма право да напуска Турция. Прочетох разпитите и такивите въпросите, които са задавани, просто са абсурдни. Защо сте споделили еди каква си музика кюрска? Защо имате в лаптопа ви кюрско знаме? За дипломатите освобождаването на Мира е позитивен знак. Мира, фактически тя е разделена от Джоузеф. Т.е. те играят сега на различни писти. Всъщност гаджето на едната, всъщност оттам тръгва проблема, но ние сме го подали на английските служби. Ние свършили нашата работа. Своевременно сме уведомили турските колеги. Джоузеф е обвинен като част от терористична организация. По думите на премиера, добрата работа на службите ни е спомогнала за бързото освобождаване на сънародниците ни. И видяхте, след като минаха вчера, това обикновено толкова бързо не стана никога в Турция. Но до вечерта бяха освободени. Според бившия ни консул в Турция, причината за задържането на сънародниците ни и британецът трябва да се търси в осложнената обстановка в страната, управлявана едностранно от Ердоган. Затова специалистите съветват. Това е една така гражданска и професионална препоръка към всички наши граждани, които имат намерение да ходят в днешна Турция, да бъдат изключително внимателни в компанията, приказките, споделянията, местата, които посещават. А за Мира и близките и остава надеждата. Ще се бориме да се махне тази това ограничение и да се надяваме, че просто няма да има обвинителен акт, просто ще отпадне делото, защото абсолютно нямат никакво основание нито за дъщеря ми, нито пък и приятеля, и просто да има такава абсурдна връзка с някаква терористична организация.